Дълбокоуважаема госпожо посланник, имам чест да ви връча срочната нота на моето правителство. Тази сутрин северното крайбрежие на страната ни е било обстрелвано от съветската далекобойна артилерия. Моето правителство изказва рязко протеста си срещу тези враждебни действия и иска незабавно отговор. Така. Ще запозная моето правителство с тази нота, господин съветник. Ето приложение към нотата. Карта с описание на района, засегнат от вашата артилерия. И едно веществено доказателство. Парче от съветски снаряд, намерен от нашата брегова служба. Съветски снаряд? Нима върху него е написан обратния адрес. Обстоятелствата са прекалено сериозни и не оставят място за хумор, госпожо посланник. Русия едва ли е заинтересована да нарушим, ако бъдем принудени своя неутралитет. Особено в тази драматична за вашата страна ситуация. Струва ми се, че и вашето намесване в войната не би ви донесло особена изгода. Във вашата нота всичко е обърнато с главата надолу. Изобщо, ако тази нота има глава. Тук на времето обикновения руски заек го взеха за самур. Тогава аз не спорих от вежливост. Но този, който вземе руската мечка за страхлив заек, непременно ще сгреши, господин съветник.